Какви са от една страна проблемите на българските училища в чужбина и какви са плановете на Министерството да подпомогне тяхното разрешаване? Здравейте! Здравейте! На утрешната среща, предполагам, ще бъдат обсъдени тези проблеми, освен да бъдат отчетени успехите, които сте отбелязали през тази година. Може ли още веднъж да начертаем някои от основните, с които вие се сблъсквате ежедневно, за да може да разберем и на къде трябва да се работи? Да, утре със сигурност ще говорим отново за проблемите, със сигурност ще отчетем годината. Това го правим вече от 2007 година, значи смятайте, 9-та година. Кои са основните проблеми? За мен основните проблеми са свързани с това как да се разпространи добрата практика българските деца в чужбина да ходят на училище и да учат български език. И как можем да осигурим на всички онези, които все още не го правят, някаква форма на обучение по български. За мен това е най-основното. От това, разбира се, проистичат и всичко останало. Проистичат механизмите за финансиране, за които може би ще поговорим. Проистичат и проблемите, свързани с педагогическите програми, които не винаги са най-добри и може би и затова някои деца не ходят на училище. Проистичат проблемите с липсващото дистанционно обучение, защото не може да се осигури на всички присъствено обучение в чужбина. Проистичат и много други проблеми, свързани с информация, която трябва да стигне до българските семейства, за да разберат те защо техните деца трябва да учат български и в чужбина. Добре, при един предишен разговор с вас, така като може би един от най-основните проблеми, които вие начертахте, всъщност липсата на такава практика да се седне на маса с експерти от Министерството на образованието и науката и да се работи конкретно по конкретни задачи и да се анализира какви ще бъдат ефектите. И това е въпросът към господин Додев. Кога ще започне да се случва това и защо към момента просто не виждаме да има такава практика? Напротив, аз не съм съгласен с това мнение. До сега не сме отказали никой нито веднъж среща или разговор или решаване на проблемите, които имаме, сме имали и продължава да имаме по отношение на организация и дейността на българските неделни училища в чужбина. Ние правим всичко възможно, за да удовлетворим всички техни искания. Тази година внедряваме вече и нов закон, предприемаме мерки по внедряването му и частта, която касае българските неделни училища в чужбина. Това коментирахме и миналия път, именно тези промени и това, което пак ви споделите с нас, е, че съдържанието на всички учебни помагала, които стигат до българските деца в чужбина, много често не отговаря на техните нужди в местния контекст. И това е, може би, един от най-големите дефицити, който не е достатъчно обсъждан, не е работен в тази посока. Какво е вашето мнение? Значи, аз ще кажа, че много трудно можем да изработим учебни помагала по всички учебни предмети, по български език и литература, история и география на България, които да удовлетворят нуждите на българите по всички точки по света. Мисля, че сте съгласни с това, че за едни деца това е майчин език, за други деца това не е майчин език. Той дори не е език в семейството, който се говори. За трети деца този език явява като чужд език. Но все пак по адаптирани учебни програми се създаваха учебни помагала първи и четвърти клас. Искам да кажа, че и сега пак има заповед на министъра за създаването на нови учебни програми във връзка с внедряването на новото учебно съдържание в първи и пети клас по български, по история, по география на България. В тези работни групи ще се включат и много учители от българските неделни училища в чужбина. Имаме вече предварителни разговори с тях. Утре ще уточним допълнително детайлите по отношение на работа на тая комисия, така че предстои изработването на нови учебни програми, както и на нови учебни помагала. Познавателни книжки за всички ученици, за всички класове. От вашия опит, какви са препоръките, това, което спешно трябва да се внедри на практика? Това, което се случи миналата седмица, е изключително положително, защото наистина се състоя среща с комисия, назначена от Министерството на образованието, която ще изработва тези нови програми за първи и пети клас. Изключително положително, което ние дори не очаквахме, защото си мислихме, че отново ще се повтори грешката от 2010 година, когато се адаптираха едни програми без нас и които днес не се ползват. За първ път ли се случва такъв диалог? За първи път се случва на такова работно ниво. И наистина, аз не бях на тази среща, но педагозите, които бяха, са доволни от тази среща, макар че става пак малко прибързано, пак малко пришпорено, пак може би недостатъчно на време сме били информирани, но на лице наистина
тази воля, този път да не се правят програми, да не се пипат учебници без нас, което е изключително важно. Това, което ми се иска сега тепърва, е същото нещо да се направи в другите области, не само за програмите, да се направи и в областта на механизмите за подпомагане, които съществуват. Защото аз бих нарекла тази политика срамежлива за българските деца в чужбина. До сега наистина сме работили добре. Господин Додев казва, че никога не е отказва на среща. Това е вярно. Може би трябва да са малко по-насърчаващи и поощрителни, а не да чакат ние да искаме. Ако българската държава си постави за цел такава политика, че да обхване всички деца в чужбина. Ако не всички, то е един голям процент, а не настоящите 20 000 деца. Защото в чужбина остават 200 000 деца, които не са обхванати. За целта ми се струва, че е време за някаква промяна не на работата на господин Донев и на дирекцията му, а някаква промяна в политиката. Тоест, много ми се иска, както през 2008 година имаше един министър, който разбра, че не може да се затваря повече вратата на тези български деца в чужбина, както през 2011 година имаше друг министър, който каза, не можем повече да чакаме закон, ще направим постановление на Министерски съвет и не може да се работи повече проектно за някакви си там проекти за култура българска в чужбина. И направи една много сериозна и много добра крачка. Така е време вече, защото тогава минаха 5 години, вече е време да спрем с опитите и грешките, да се получим и много ми се иска да се намери сега един трети смел и амбициозен министър, който утре на нашата среща да каже, че възприема тази кауза за своя, възприема това за приоритет на Министерство на образованието за следващия мандат и да изрази с цифри, да каже, ако до сега с вашите усилия, господин Додев и на вашата дирекция, с вашите усилия от неправителствената организация Всички училища в чужбина, успяхме да обхванем 20 000 деца, нека след 5 години и след 10 години да си дадем едно число, което да е много по-сериозно. Да е, защо не е ни 100 000 деца. Това е моята мечта. Имате ли потвърждение, че министър Кунева ще присъства на... Да, доколкото знам, ще присъства господин Додев. Да. Добре, господин Додев, наистина един от големите проблеми е към момента, че въпреки, че наистина са обхванати 20 000 деца, което съвсем не е малко постижение и не трябва да го омаловажаваме, но става един голям брой български деца, които към момента не посещават тези училища. Оставаме с усещане, че сякаш до момента липсва цялостна политика и стратегия наистина и въобще мислене в перспектива как да се решава този проблем. Дори днес излезе информация, че 10 000... Сега 2015 година са напуснали българските училища и всеки си задава въпроса къде са тези деца, къде са интегрирани, какво става с тяхното бъдеще. Искам да кажа следното. Българската държава има ангажимент най-вече към български деца, които живеят на територията на България и има лостови начини да ги накара да отидат на училище. Чрез изпълнителната власт, чрез кметове, учители, училищни директори. Когато става въпрос за децата, които са по целия свят, ние финансираме организации на българите. Би трябвало те да издират тези деца. Ние няма как от Министерството на образованието да издирим децата във всички точки по света. Ние сме готови да финансираме всяка една бройка деца, ако училището на госпожа Триболен речем тази година е с 300 деца, следващата година е с 500 деца, ние разбира се ще финансираме 500 деца. Ние никога не сме отказали да финансираме. И ще се радваме много, ако децата се увеличат значително. Разбира се, търсим и начините и това да се случи. Разбира се, и чрез дистанционна форма на обучение, други начини, допълнителни средства, разбира се, допълнителни квалификации на учителите, срещи, провеждане на места. Така че ние не сме спрели в тази посока да работим. Ще се обсъжда ли всъщност наистина нови дистанционни форми? Тоест, утре това част ли от вашата програма? И това е залегнало и в новия закон за предучилищно и училищно образование, дистанционна форма на обучение, като се предвижда и за децата на българите в чужбина, в българските неделни училища. Госпожо Конопчева, кое ще бъде едно от основните искания ваши, което ще поставите по време на срещата с представителите утре? От моя страна, аз ви казах, за мен наистина е много важно, както започна да се работи на маса с листимолив за програмите, по същия начин да се поработи и за механизмите, защото тук няма да се съглася с господин Додев, че ние нищо не можем да направим за тези деца, ние не можем да ходим да ги издирваме. Какво може да се направи според вас още от държавата? Аз мисля, че могат много неща да се направят, да, заедно с нас. Естествено, че държавата няма да ходи да ги търси по къщите, но
въпрос на политика и на механизми и има начини това да стане. Щом има начини информация за един голям концерт на голяма българска звезда да стигне до не знам си колко хиляди семейства в чужбина, че по същия начин може да се организира заедно с държавата, да се организира да стигне тази информация, че всяко едно дете може да учи български. Включително и на територията на България, когато тези деца напускат България, сигурно е възможно всеки един директор, когато издава отпускно, да даде необходимата информация на семейството. А това трябва да се уреди с някаква политика. Тук даже не става въпрос за пари. Става въпрос за това да седнем и да обмислим заедно как може да стане, заедно с Външно министерство, което също има лостове в чужбина за тази цел. Ние можем, да, и ние го правим, но очевидно не е достатъчно. Ние не можем само с нашите фейсбук страници, с нашите телефони, с нашите контакти да обхванем всички. Това е очевидно. За целта трябва политика, за нея трябва да се седне и да се мисли заедно. В тази връзка ще ви попитам какво е вашето сътрудничество с българските консулства. Тоест, чисто като комуникационна стратегия, това, за което вие говорите, да се приобщат всички, да стигне информация до всеки един заинтересован. Трудно. Там има ли сътрудничество? Работите ли с тях? В някои посолства е много добро, в други посолства е нулево. Тоест зависи отново от личността на посланика, на хората, които са там. Когато говорим за това, обикновено ни се казва, ми да, разбира се, винаги ще сложим информация за вашето училище на страницата. Това не е достатъчно. В нашите консулски отдели влизат на ден десетки семейства с деца. Те нямат информация за това, че трябва да се учи, че е добре за техните деца да се учи. Значи, включително една брошура, в която трябва да се каже защо е добро, за да се разпространи защо е добро, да се разпространи нашия опит, може да стане на държавно равнище, на малко по-широко равнище и нашите консули да ги разпространяват. И да насърчават, най-вече да насърчават. Защото все пак, аз когато намеря децата, първият им въпрос, например, е колко ви е таксата? Което означава, че имаме все пак някаква финансова пречка. Доколко тя може да се разреши е въпрос именно на тази съвместна работа с дирекцията. Другия въпрос е, разбира се, много сте ми далече. Третия въпрос е дали има нужда и ние трябва да ги убеждаваме. Имаме нужда всичко това да се погледне заедно, наистина, както казахте, стратегически. И за да може да се промени качеството на работа, включително и на Министерството, затова смятам, че трябва да се промени политиката по някакъв качествен начин, за да стигнем до количествения скок. И аз искам само да допълня това, че държавите, в които има едно добро партниране между посолствата, консулствата и българските неделни училища, там работата върви много добре, много лесно. Дори в самите посолства има организирана обучителна дейност. Там има ситуирани български неделни училища и там нещата върват много добре. Като пример мога да дам, да речем, Испания, мога да дам Англия и ред други държави, в Русия, в Москва, разбира се. И мога да кажа, че това са училища с понад 200-300 ученици в едно от тях. Така че, действително всички страни трябва да се направят нужните стъпки. Ние работим в така една много добра координация с Министерство на външните работи, с Агенция за българите в чужбина и, разбира се, най-вече с нашите преки партньори, това са български неделни училища. Които се увеличиха, вече станаха 293. Недостатъчно. Училищата стават все повече, но наистина не са обхванали всички деца, които са зад граница. От друга страна пък, вие как планирате да продължите да им помагате въобще в следващите месеци и години, допълнителни програми, мерки, въобще стимулите какви ще бъдат? Както ви казах, ние ги подпомагаме организационно, методически и финансово, като ние подпомагаме реално не самите училища, а организациите на българите, които имат такава дейност, регистрирана по местното законодателство. Два са лостовете, по които ги финансираме. Един е чрез националната програма «Роден език и култура», където на програмен принцип всяка една организация кандидатства. Ние осигуряваме средства за закупуване на учебници, учебни помагала, методически пособия, нагледни материали, заплащане на найми, за лекторските възнаграждения на преподавателите. Понеже сега предстоят вече така работни срещи с представители на българските училища в чужбина, доколко Министерството е склонно наистина се слуша в техните съвети, препоръки и още в техните нужди, за да приложи това, от което те имат нужда, наистина като конкретни една стратегия, за да подобри и да им помогне реално? Ами искам да ви кажа, че всяка година ние сме съорганизатори на тези срещи, които се провеждат в края на юли. Тази година, разбира се, отново. Утре е срещата ни в Софийския университет, след това ще продължат и с лекции.
стараем се да дори да работим в посока повишаване квалификацията на тези учители, които са българските неделни училища. Разбира се, осигуряваме финансови средства, както ви казах, за подпомагане и на извънкласните дейности, освен по Националната програма Роден език и култура и по постановление 334, където финансираме на база брой ученици. И вече училищните ръководители имат една относителна самостоятелност, как ще побират в средства, които ние осигуряваме. Това, което каза и госпожа Конакчиева, те събират допълнително и такси, могат да намират и спонсори за развитие на своята дейност. Ние не можем да покрием, разбира се, 100% всички нужди, но ги подпомагаме колкото позволяват средства. Все пак сме достигнали до 7 милиона и 330 хиляди за подпомагане на тази дейност. Последния път, когато говорихме с вас, един от главните проблеми беше, че учебните програми се създават от една специална комисия, в която, за съжаление, експертите всъщност не са много добре запознати с нуждите на проблемите на децата. И тук идваше вече и вашата роля, вие да ги запознаете. Смятате ли, че това ще се промени от тук на сетне, тъй като това е един от най-главните елементи? Очевидно, да. Това е най-добрата новина. Аз с нея започнах от миналата седмица. Очевидно, да, експертите наистина са се слушали. Аз знам, аз съм сигурна, че те, ако са добри експерти, те искат да знаят за кого ще пишат програми. Така че това е нормално и слава Богу, че се случва. Има още много работа обаче, защото тепърва трябва да се уточни за кого правим тези програми, по какви стандарти, много неща има да се правят. Също бих искала да взема повод от току-що казаното за тези два механизма по програма Роден език и култура за граница и по постановлението. Те трябва да се преработят, защото господин Додев го знае. Въпрос е доколко може наистина да се съберат хора и от Външно министерство, и от Агенцията за българите в чужбина, които имат компетентност, и от... и може би от Министерство на вътрешните работи, дори защото е свързано с гражданското състояние, да се разбере защо тези механизми в един момент не дават очаквания резултат, защото аз не мога да повярвам, че Министерството трябва да се задоволи с тези 20 000 ученици. Значи резултата не е този, който искаме да бъде. И те трябва да се променят, защото има развалени училища. Има училища, които не успяват да се справят. И не искам да чувам от регулаторния орган аргументи от типа ми какво да направим. Може да се направи нещо. Може, винаги може. Винаги стига да има воля. Да. Надяваме се утре на тази среща от всички страни да има воля в правилната посока и очакваме резултатите. Ние ще следим. Въобще конференцията в София, срещата на български училища в чужбина, се радваме, че Министерството на образование ги подкрепя. Ще има дори министър Кунева ще присъства и въобще ще има конструктивен диалог, надяваме се, за да видим положителни промени и от тях да спечелят най-вече българските деца, които живеят и учат в чужбина. Благодарим за това участие и успех. И ние благодарим.